Евелина Павликянова, на 24 години. Много обича шопинг терапия и фитнес. Това е моят човек просто. Какво правиш през свободното си време? Какво обичаш да правиш? Хобита някакви? Освен че ходя на работа, ходя на фитнес. На фитнес какво правиш? Тичам 40 минути на пътеката. Така. И после правя горна част. Фикс идея ми е рамо, гръб, защото харесвам жени с по-голям гръб и с по-широк рамо. Като мен, т.е. Да, това много ми харесва. Ама повечето това си е ген. В смисъл това, което се получава, не при всеки е така. Не е ли по-готино да харесваш мъже? Ами те, които ходят в фитнес, са влюбени в себе си в общи линии. Нарциси, големи. Да, големи нарциси. И се оглеждат много, нали? В общи линии, да, правят една серия и се гледат мускулите ли станали по-големи, дали са по-готини, обаче нас не гледат. Съм много малка, си много голяма гръдна обиколка. 101. 101. Расте, постоянно расте. Те са живи, растат. 71. Свалил съм, бях 74. Ема това беше преди един час. Трябва да дигнем. Ще дигаме ли? Дай отдолу лекичко обаче. Айде да дигаме. Не, лекичко, не много, лекичко. Просто гледам за това леве е там. Мини с... Да. 101. 101. Супер. 101 на средиземно на 101. Имаш ли домашен любим? Имах, обаче той почина. Не си го изяла. Не, декоративен заек беше. Знаете ли как се казваше? Това е най-важното. Значи имаше от едно детско, пъцко. И от дел, чипидел. Пръцко. Пъцко. Пъцко дел. И аз съм Павликянова и той е Павликянов, защото е част от семейството. И беше Пъцко дел Павликянов. Я ми кажи, тук има ли хубави мъже, че аз сега останах без мъж, нямам си мъж? Как така, такова хубаво момиче без мъж? Еми да, така се случва понякога в живота. Тук има ли хубави мъже? Има, да. Ама те не Някой скуват ще кой ще ме знае вземе. колко. Ще вземат всичките, как няма да вземат. Дали? Сега вече наистина залетя. Еми... За Пъцко ли плачеш? Не, залетя ми много от лук. А може ли сега да пуснем музика и да ни мажеш с този лук тук? Много ще плачете, защото много лети. Се облечеме голи до кръста и да ни мажеш с лука. Е така. Браво! Това обаче малки глави и толкова с лук. Няма проблем. Много ти благодариме, аз много беше съм много ви приятно да си поговорим. Ти си късметлика да знаеш тук какви глупости караме пред хората, ти си редиш лук. Штрак.